Кое острие за макетен нож остава най-остро най-дълго? Повечето острията за макетни ножове изглеждат почти еднакво. Опаковките обещават повече острота, по-дълъг живот и по-добра производителност. Но колко от това е реалност и колко е маркетинг? Днес ще проверим. Не чрез лични впечатления, не чрез реклама, а чрез измервания. За теста закупих от магазинната мрежа марките Topex, бюджетен вариант 10 цента за един брой, Magus Black Edition 14 цента за брой, Stanley 1992 25 цента за брой, Milwaukee отбелязано на опаковката 5 пъти повече живот 40 цента за брой, Stanley Fatmax Carbide Edge отбелязано е 10 пъти по-дълъг живот, цена 53 цента за брой. Целта не е да определим най-добрата марка на пазара. Целта е да сравним представянето на различни остриета при еднакви условия. Преди да започнем с тестовете, нека разгледаме как измервам остротата на всяко острие. За това сравнение използвам BESS тестер за острота модел PT50C. За разлика от популярните тестове, като рязане на хартия, този уред позволява остротата да бъде измерена с конкретно числова стойност. Тестерът работи по стандарт BESS. Остриетата срязват стандартизиран тестов консуматив и уредът измерва каква сила е необходима за извършване на срязването. Резултатът се отчита в грамове. Колкото по-ниска е стойността, толкова по-малко сила е необходима за срязване и съответно острието е по-остро. Използваният модел PT50C отчита резултатите през 25 грама. Важно е да се отбележи, че този тест измерва моментната острота на режещия ръб. Той не измерва директното качество на стоманата, термообработката или издържливостта на острието. Затова, освен началната острота, ще проверим и колко добре всяко острие запазва режещите си качества след работа с различни материали. Уредът използва стандартизиран BESS тестов консуматив. При всяко измерване се използва нов тестов елемент. По този начин всички острията се измерят при максимално еднакви условия. Преди началото на тестовете измерих остротата на всяко ново острие. Както виждате, разликите са на лице още преди първото рязане. Но началната острота е само част от историята. Едно острие може да бъде много остро в началото и въпреки това да загуби бързо своите качества. Истинският въпрос е: кое острие остава остро най-дълго? За да направя сравнението максимално честно, изработих собствена тестова установка. Тя не е лабораторно оборудване и не претендира да бъде официален сертификационен тест. Нейната задача е да се дори еднакви условия за всички участници. По време на изпитанията установката работи с постоянно натоварване от 2,5 кг. Всички остриета преминават през еднаква процедура, еднакъв брой цикли и едни и същи материали. Това позволява резултатите да бъдат сравнени при възможно най-близки условия. За този тест използвах два материала – ВЛПП и гипс картон. Всички остриета преминаха през 3 еднакви цикъла на рязане за всеки материал при еднакви условия. След приключване на изпитанията измерих остротата отново. Нека видим резултатите. Нека да видим първото острие Topex, как ще се представи. 700 грама или това е около 64% загуба на острота. Второто острие е Magus. 500 грама или това е около 75% загуба на острота. Третото острие е Stanley, 400 грама, около 56% загуба на острота. Milwaukee, 325 грама или около 54% загуба на острота. И последното Stanley Fatmax, 275 грама. Още веднъж финалните резултати под формата на графика. В графичен вид и загуба на острота. Какво показват резултатите? Резултатите показват представянето на остриетата при методика, използвана в това видео. Всички острията бяха тествани при еднакви условия с еднакъв брой цикли, еднакви материали и една и съща процедура за измерване. Въпреки това, е възможно при различните материали, различен начин на работа, различни партиди или различни условия да бъдат получени различни резултати.
Поради тази причина данните не трябва да се разглеждат като абсолютна оценка за качеството на дадена марка или продукт. Те показват единствено как са се представили конкретните образци в рамките на този конкретен тест. В този тест най-добро запазване на острота показа FatMax. Milwaukee също се представи много силно и зае второто място. Стенли предложи добър баланс между представяне и цена, което го прави интересен избор от гледна точка на съотношение цена-качество. Topex беше най-достъпното острие в теста, но показа голяма загуба на острота след изпитванията. Маго стартира с отлична начална острота, но загуби значителна част от нея по време на теста. Днешният тест показа не само кои острията са най-остри като нови, но и кои успяха да се запазят своите качества след работа с различни материали. А това често е по-важно от първоначалната острота, защото в реалната работа не печели най-острото острие в първата минута, печели острието, което остава ефективно най-дълго време. Важно уточнение. Това видео не е спонсорирано от нито един производител. Нито една компания не е предоставила продукти, не е участвала в подготовката на теста и не е имала влияние върху резултатите или заключенията. Всички измервания са извършени с BESS тестер, модел PT50C и стандартизиран тестов консуматив съгласно използваната методика. Целта на видеото е да представи резултатите по възможно най-обективен и прозрачен начин. Ако подобни тестове са ви интересни, напишете в коментарите кои остриета или инструменти бихте искали да видите в следващите сравнения. Благодаря, че гледахте. До следващия тест.